27 годишният панеот Чанков е роден в Сливен, но живее в Ямбул. Той има тежка участ да е роден с детска церебрална парализа, което води до затруднение на физическите му процеси. Самото му предвижване е доста по-сложно от това на хората, които нямат физически проблеми. Неговата силна воля не му дава мира и той прави с тялото си неща, които не са посилите на напълно здрави хора. Спортува от 9 годишни и влиза в националния отбор по канадска борба. Тренира бицепс с забележителните 50 кг на дъмбел за една ръка. Забележете, прави набирания само на малки пръсти и води семинари за силата на човешкия дух. Той е постигнал доста значими успехи за времето, в което се занимава с спорт. Той е първият българин достигнал до втори дам в света по киокушин карате с диагноза церебрална парализа. Седми на Световното първенство по канадска борба за хора с увреждания, лява ръка. Девети на Световното първенство по канадска борба за хора с увреждания, дясна ръка. Пети на Европейското първенство по канадска борба за хора с увреждания, лява ръка. През 2017 година става вице-републикански шампион по канадска борба за хора с увреждания, лява ръка. През 2019 вице-републикански по канадска борба за хора с увреждания, лява ръка. Трето място на дясна на хора с увреждания до 80 кг и на мъже без увреждания до 55 кг 2018 и 2019 година. Първи на националния стрит Workout шампионат. Панайор Чанков е пример, че каквито и проблеми да има човек. Никога, никога не трябва да се предава.